Рап? Рап, Джени. Трябва да рапираш. Не мога да рапирам. Аз съм детегледачка. Просто кажи нещо. Хайде, Каквото и да е. рапирай. Просто започни. Ще го измислиш. Здравейте. Името ми е Джени Паркър. И децата са моята банда. Не знам какво ще правим, защото имаме проблем. Ами, всичко започна, когато телефоните ни се смениха. Лола, родителите излъгат. Все едно с нож ни наръга. Децата се измъкнаха, кухнята се подпали, изтеглиха колата заради лъжите и заспали. Лошите сега са победители! За малко да умрем! Аз се татуирах. Няма да се разберем. Тя ми съсипва живота. Съсипва ми работата. И ако някога се приберем, ще си лежа в кревата. Но независимо от това, аз няма да избягам. Ще се грижа за децата, детегледачка съм. Не е глупачка! Чуте я! Детегледачка! Не е глупачка! Не е глупачка! Бойрете, покажи какво можеш. Дали? Тя е много добра. Не, ти си много по-добра от нея. Мислиш ли? Да. Да опитаме. Хайде. Детегледачка! Детегледачка! Тя не е! Чакайте секунда, не е истина това. Тя само се впряга, не беше точно така. Явно ще присъстваме на битката на детегледачците! Да започнем от начало, хайде слушайте сега. Детето, щом избяга, не виждах и следа. Да, така си е. Добре, признавам си, не съм по правилата. Не съм добра в училище, не се справям с децата. Не исках така да стане с колата и да бъдем тук зад решетките и вратата. Така е, излъгах, но всички сме тук и децата се кефят пред Джена на фук. Мисля ти, че знаеш каква съм аз, но аз не съм само госпожичка за вас. Да си артистка искаш ти, това не е чудно. Ела в големия град и ще ти стане трудно. Готина си, Джени, но аз съм готина също. Всъщност, да съм с децата и на мен ми е присъщо. Ха! Тя не е! Как я затапи! Тя не е! Тя не е! Тя не е! Права е, умна съм, изследвам правилата. За училище ми пука, не е само за играта. Има време за купони, нали така, братле? Сега се усмихнете и кажете зеле! Не са глупачки! Да, наясно